дългогодишния стаж и ще се опитаме да зададем малко повече от личния за живот и от професионалната част. Първият ни въпрос е, знаем, че имате около 45 годишен стаж. В колко училища и на какъв пост ще работите? В началото започнах и работих 15 години като директор на училище. На училището беше пак начално, пак с деца, но тогава бяха до трети. Година две по-късно станаха до четвърти клас. Това е в едно село близко до Върбица. След това вече дойдох тук, пак работих една година като директор на училището. И от 92-та година вземам първи клас децата и до четвърти клас тръгна заедно. Кога сте били най-прекъснена за ученика? Във всеки клас има ученик, за който се притесняваш най-много, защото има нужда от твоята помощ най-много. Въпреки, че е по-лесно, когато децата сами се подготвят, сами се справят. Но винаги има, вие знаете и сега в нашия клас, има такива, за които се притеснявам преди всеки изпит. Отново напомням нещата. Началният учител си като майка притеснява се за всички деца, но на този, който нещо не е въпрек, най-малко. Така, третият въпрос е, приблизително колко деца сте изучили? Не искаме точно бройка, но само... Ако тези 44 години разделим на 4 години с един випуск, получават се някъде 10-11 години. Ако ги сложим 10, 23-24 деца, въпреки че в началото учениците бяха много повече в това. И се получават някаква бройка около 250 учени. Всеки един с име и образ помня, но ми се случи така, че идва на среща ми малко мъж, да речем, усмихва се, госпожо, здравейте. И се оказва, че това е ученик от първите години още. Запомням само очите. Очите най-много ме впечатляват и тях помня най-много. Има ли ученици, с които се гордеете? Разбира се, всичките. Всичките, въпреки че има някаква похвала, въпреки че има някаква болна непослушни, щом са били мои ученици, те си остават мои ученици за цял живот. Разбира се, че има от тях, които са завършили за лекари, за болекари, адвокати, психолози. Това са ученици, които са постигнали своите цели. Има и обикновени хора станали, които се гордеят също с тях, защото са добри като хора. Знаем, че много харесвате професията. Още от малка ти си мечтаяхте да станете такава или просто така се случи? Не, при мен е още от малка, защото вие сега се затваряте вкъщи пред компютъра, пред лаптопа или таблета. Ние някога, като бяхме колкото вас, играехме на улицата. И тогава насядали по камъните бяха моите ученици, а аз с опред. Така че още от малка го отигравам, след това съвсем целенасочено кандидатствах, завърших и работя това, което наистина искам. Освен като учител, работи ли сте друго? Ако другото е директор, да, 15 години в началото бях директор на училище, една година тук, но то се е пак свързано с деца и с... Учител е по-добре, защото всичките, когато влезе човек в клас, се успокоява, когато види, че всички очи са насочени към него. И тези очи очакват нещо да дадеш на среща. По-добре е да се учите. Ако можехте да се върнете назад във времето, бихте ли променили нещо, освен от личния си живот, толкова и от професионално? Не. Защото първите години на село, макар да бяха трудни, те ме научиха как да се справим с нещата.
можеш да промениш това, което ти се е случило, нито искам да го променя. Харесвам и обичам всичките си, и мои, и деца в училище, които са. А какво бихте променили в днешното образование? От тук малко по-критични ще станат нещата. Много неща бих променила. Първо, вие сте във време на матури. Не бих тормозила четвъртокласниците с тези изпити или поне въпросите биха структурирани по друг начин. След това програмите, учебниците, нещата трябва така да се правят, че да са в полза на ученика, не да го затормозяват. Какво ще препоръчате на идващите нови учители, понеже знаем, че ви вече като се пенсионирате, сега ще идват много и не запознахте толкова с децата? Имаше колеги, които ме питат как правят така, че аз излизам от стаята, вие продължавате да работите. Всичко се постига с строгост, не с много любов. Знаете, че когато има причина, започваме упреците. Но когато имам с какво да се похвалям или когато вие сте постигнали нещо, не спестяваме похвалите. С много въпреки, с много справедливост към децата и с огромно търпение. И като за финал искам да питам, какво бихте препоръчали на всички нас тези, които сме в момента в тази стая? В тази стая, която сте, вие сте последния мой отпуск. Към вас аз имам специално отношение, исках да дам всичко от себе си. За много от вас успях, някои имат още какво да навазват. Но каквото и да правите, следвайте мечтите си и бъдете наистина ви добри и истински хора. Успех е пожелавам в пети клас, където и в което училище да отидете, защото знам, че знаете и можете. Благодарим за изчерпателния отговор. Днес научихме много от